Кой български писател ви остави най-голямото впечатление? От по-старите автори аз трябва да кажа, че най-много бях развълнувана абсолютно, когато прочетох Валери Петров "Копче за сън". Даже участвах в представлението. Ние правихме представлението на този текст. Това е толкова красиво написано нещо, толкова мило, толкова хубаво и емоционално и това е отношението между един дядо, който трябва да пази внука си, който не иска да спи, дядо му трябва да разкаже някаква приказка, но дядо няма търпение, няма желание, обременен със своите си проблеми и така нататък. И малкия, кой го кара през цялото време да разкаже. Невероятно нещо, една толкова хубав разказ от живота, който пресъздаден, естествено, Валери Петров има невероятен стил на писането. Аз предполагам, че хората знаят, но той званично е един от хора, които абсолютно имат позволение и да превеждат Шекспир. И най-добрият превод на Шекспир, правен, ето да кажем някога, правил го е Валери Петров. Наистина е един страхотен човек. Просто всичко, което прочета от него, докосваме точно там. Всеки път искам да се разрева, нали? Но да рева от хубаво. Наистина от хубава емоция. И аз даже и четох неговите преводи на Шекспир. Това е нещо наистина уникално. Като го прочетете оригинала и това, което е преведено на български, да, това е този стил, това е езика, с който си изразява, нали, оригиналния автор. Това е това. Така че, да, може би той ме развълнува абсолютно много. Има ли български автори и български книги в Сърбия? Честно казано, аз мисля, че много трудно това може да се намери, което наистина ми е жал. Даже това, което на мен ми се случи веднъж, даже още докато учихме надпис, трябваше да правим едни разкази на Чехов. И аз тогава намерих един страхотен разказ на Чехов, който се казва "Мъка". И той е прекрасно преведен, невероятно преведен и казвам, това е много важна нота, как ще преведете един текст. Точно дали ще оцелите и емоцията, и стила, и начина на превеждане. След това, като дойдох тук, си намерих този текст само на сръбски превод и нещо се случи с превода. Не беше точна емоция, която изпитах тогава, като го преведох. Така че мисля, че и тук трябва да се води много внимание как ще се преведе. И мисля, че имаме малко проблем. Не всичко се превежда точно както би трябвало. И за съжаление, все едно при нас все още няма такъв интерес към българските автори. Мисля, че заради това не се превеждат. Аз наистина до сега не съм намерила. Даже когато ми трябваше речник българско-сръбски и сръбско-български, не можах да купа такава книга, нямаше. Мисля, че иначе техните автори просто при нас това не е толкова популярно и честно да кажа, наистина не мисля, че има някъде да се купи. Може да греша, съжалявам ако греша, но аз просто не съм запозната, че някъде би могло и кой би могъл от авторите да бъде преведен при нас. Добре. И живяхте дълго време между Сърбия и България. Колко трудно ви беше? Трудно е това пътуване, наистина. Аз просто първо, докато учих, трябваше на всеки 3 дни да излизам от България, да бъда 48 часа в Сърбия и да се връщам. Просто самата папирология и всички документи са доста сложни. Така че ние като студенти тогава, сега мисля, че е малко по-са решени тези проблеми, но просто аз като бях, имахме проблем, наистина трябваше да се прибирам, да се връщам, да се регистрирам, пак да отивам. И това правих всеки месец, 4 години, докато учих там. Самото пътуване тогава бяха малко по-трудни, даже с влак тръгвам от тук вечерта, той влака пътува до София 9 часа. Това много трудно беше. След това тръгнахме и след това вече имаше и автобуси и така нататък. Просто постоянно идване и връщане е, нали, натоварващо. Но ако знаеш защо отиваш, тогава не е страшно. Свиква човека с всичко.
А днес отивате ли в България? Да, постоянно, даже след 2 дни ще хода. Хода, често ми се обаждат за някакви проекти, да правя и така нататък. Наскоро ми се обадиха от един театър, където работих преди. Това е по-скоро една театрална трупа, която се занимава с образователен театър. И така се и наричат образователен театър забавна наука, където играят представления за деца с образователна тематика. И за всеки клас е различно. За първи клас изследваме, например, цифри, за втори клас говориме как се мият зъбите, за трети клас нали, какви животни има, какви билки и така нататък. Интересни много теми се обработват. И аз наистина много харесвах стила на представленията. И така, че наскоро ми се обадиха за това. Много често хода нещо, ако има някакви снимки и така, винаги ми е забавно да се върна и обичам да си хода, да. И как научихте български? Трудно беше. Мисля, че и ден днешен много ми личи акцента, който може би нормално. Просто нямах избор. Бях единствена сръбкиня тогава, нали, и просто ако искам да се разбера с хората и да говоря, трябваше. Нямах страх да говоря. Знаех, че е погрешно, но просто най-важното е да се преодолее този страх. Много пъти ми се случва, хората казват, аз го разбирам, но не мога да го кажа. Това е просто някакви блокади си имаме в мозъка, малко ни е срам да проговорим, защото това ще е погрешно. Само трябва да се отпусне човек. Аз пак казвам, нямах избор, трябваше. Знам, че говоря някаква глупост, ама те ще ме изправят, ще кажат не така и аз ще го запомня. Така че пак беше ми малко като, беше ми абсолютно чужд език, защото преди това не бях срещала български език, никъде нямах такава възможност. И че учих буквално през разговор с други хора, с приятелите си, с студентите си и така нататък. Гледах филми на английски и четох доле превода и свързвах думите. Това също много ми помагаше. Слушах песни, опитвах се да ги свържа. Ако това казва, значи това, това. И така. Така че различни неща, само е важно колко силно го искаш, нали, и да се отпуснеш. Грешно. Нямам нищо страшно в това. А книги? Помогли ли са книги? Да, трябваше ми малко време, докато почна да наистина разбирам, да мога да прочета книга, нали, цяла. Мина време. Нали, но и това някак си стана, нали, бързо, просто защото така, нали, такова ми беше висше образование. Нямаше как, трябваше да чета текстовете, за да ги запомням, за да играя в пиеси. Така че трябваше да е бързо. Това ми беше може да по-трудно да почна да чета целите книги вече на български, за да нямам проблем да разбера за какво се разказва, докато другите неща бяха малко по-бързи. След това даже по някое време се и загубвах, вече пускам някакъв филм и го гледам с български субтитри. Що го правя така? Можех да го гледам с сръбски субтитри, нещо, обърквам се. Ама, да, сега вече мисля, че няма проблем. Играете в пиеси, но пишете ли в пиеси? Текстове? Да, пиша пиеси. Да, написах, даже драматизация направих на текст Златокоска или Рапунцел и направих една интересна драматизация. Мисля, че е добре, като се получи добре. Сега ми дадоха още една задача да напиша един интересен текст, който евентуално ще се играе, ама то да изчакаме време да стигне за това. Интересно ми е просто имах и, ето пак се връщаме на същата тема, имах драматургия докато учих надвис и учих при професор Славчо Маленов. Той е един, може би, от най-добрите преподаватели за писането на текстове и за драматизация, за адаптация, за каквото и да е необходимо. И той доста ме помогна, година и половина учих при него и той доста ми помогна да схвана как се пише правилно, за да не се изглежда лесно. Да, добре. Даже тогава имах задача да пиша Златокоска. Да, аз си го мисля, 3 героя. Бързо ще го напиша, няма никакъв проблем.
една година само писах въведение, не мога никак си да тръгна, реко, защо, нали, имам 3 героя, то е ясно. Всеки път го пиша, той ми връща, ти въобще не знаеш какво пишеш, айде пак, една година буквално ми мъчеше само да тръгне, след това да почна да пиша другите неща, така че не е лесно, ама не бих казала, че съм нещо много добра в това нещо, обичам да опитвам, мисля, че трябва много време, много търпение, ама ето питах 2-3 пъти, написах, добре, и до там съм, нали, вече не мога да говоря kao за Теодора Попова, който ви споменах, който написа вече 50 пиеси със сигурност и много лесно и се отдава. Така че толкова мога. Какво беше това, кога играхте в късометражния филм? Те са интересни неща. Много често ни се случваше да ни се обаждат за някакви късометражни. След това имах роля в Столичани в повече, например в сериала, който се даваше по национална телевизия, комиците също. Това беше много интересно нещо, защото комиците ми бяха по-скоро... Те се играят на сцената, заснемат се и след това като предаване се пускат по телевизия. И хем играем пред публика, нали, жива, където има 1000 човека, нали, е малко стряскащо, като излезеш и видиш толкова много хора, а ти играеш нещо на форма на скетч, нали, дето пак се връщаме на това комедия, трябва да си изиграе добре, за да разсмееш тези 1000 души, които седат там. И се заснема. Това ми беше интересно, защото много бързо всичко става, преобличането, излизаш на сцената, връщаш се, трябва да знаеш текста за там, трябва да знаеш как да ги разсмееш. Доста тренинг изисква това нещо. И това ми беше много любопитно, защото го правих една година, колко вече целият един сезон участвах като сталния член на тях, защото те се променят. И това ми беше много интересно. Наистина просто беше страх. И тези хора, с които работих, тези актьори, техните, там всичко, което се случва, винаги ми е било по-интересно това, което се случва зад завесата, дето ние говориме, докато си гримираш, докато учиш текста, докато се преобличаш, какво става, какво си загубил, какво не знаеш да направиш и така. Така че това ми беше интересно. Столичани вече беше с по-сериозен сериал, 10 сезона имаше и така. Там бях като гост, пак актьор, ама пак беше забавно. Снимки, по-различно е това, което съм свикнала, нали, в театъра. Сега отиваш, гримират те, подготвяш се, връщаш 100 пъти една обикновена сцена, където само се поглеждаме и така нататък. Беше студено, ние бяхме леко облечени и така нататък, ама окей. Интересно ми също беше, правихме един клип за певеца Мартин Костадинов и трябваше да снимаме един клип, който е един кадър само. Цяла нощ, буквално в един подлез, за един кадър, който само така трябва да мине. Нали, покрай нас. Ние сме, не знам, колко секунди в кадъра. Ама за да се заснеме и да изглежда наистина добре, ние го правихме цяла нощ. След това излязох, това е много трудно. Значи, тези клипове много е трудно. Вече уморени, като се връщахме. Така че интересно ми, обожавам снимки. Различно е, по-трудно е, мисля, от това, което правим в театъра. Но това е професия все пак. Ако обичаш, реално нищо не е трудно. Елена, благодаря, защото днес сте тук с мен, а ние ще се видим в следващият подкаст. Благодаря ви.